До няколко месеца се очаква в сила да влязат и глоби за шофьорите, засечени да карат с превишена скорост от тол системата. За целта ще бъдат направени промени в закона за движение по пътищата. Покритието на камерите е в цялата страна, 24 часа в денонощието. В момента се извършва сертифициране на системата за засичане на средна скорост от Български институт по метрология. По време на изпитването за 250 преминавания има около 45 нарушения със средна скорост от 120 км в част, констатират от БГТО. Системата е интегрирана с Митниците и НАП от самото начало, т.е. има постоянен контрол от институциите.